Харесаш тази пиеса, не ти трябва чак толкова много. Това беше любов от първо четене. Пиесата е страхотна. Давай да я поставяме. Тя цялата ни пиеса не е много очевидна. Мисълта ми е, че това може да бъде и опасност. Не искам да светна една такава лампичка. Йохан, да! Бах, не! Водещ Байрон Уелт от Радио Глостър, Масачузетс. Надявам се, че Байрон Уелт е фадър. Защото колата на мама беше паркирана тук, в вашия двор, господин Бракиш. Да видя, може би, още един ракурс на тази история. Да, това е дълга история. Всичко се записва.